Здравейте хора, днес ще правим опенинг в Brawl Stars. Ще ви кажа първо моите акаунти. Ето го първи ми акаунт. Ето ми го първи акаунт. Нека да минаваме към втори. Ето го втори акаунт. Има 24 героя, другия има 30. Хора, сега ще ви покажа къде ми е другия акаунт. Ето го, който ви показах току-що. Който не събира героя, има кик. И хора, също така, ето ми героите да ги видите. Красавен каунтър. И който иска от моите приятели, може да вземе само ютубъри. Имам един ютубър, който вече сме приятели. Може да вземете и този ютубър. И хора, не хора, малко те бъгвира. Не знам от кога те бъгва, малко е тъй хора. Хора, това е като старата Brawl Stars малко. Малко по-подобно. Да ви кажа, не знам как прилича, но... Един мой приятел я изтегля на мене. И хора, сега ще играем надолу. И хора, няма да повярвам, ако ми се падне броя, но опенинг. Ще правим голям опенинг, хора. Зато и че се добавлявайте. Канала на Го... Не! Как така? Колко пни загубиха? Няколко. Много са ми загубили се. Хора, ще правим голям опенинг. Поред миналия път да го направя, защото не видях, че има начин. Сега това само да го оцеля. Само да го оцеля! Не, моля! Не. Не се знам от коя страна. Как съм казал, че няма да успеем. Хора, добре, че не умряхме. Искам само да го оцеля, Той ще цели себе си. Давай, Франко! Хора, нищо чудам, 100%. Къде тапим? Няма смисъл да ми се крие. Тя се ужасна. Какво да кажа? Тя се ужасна. Хора, мина големия опенинг. Айде. Взехме го. Не. Не. Който иска да дойде в моя акаунт, се казва Дълго. Ако време може да дойдете в клуба. Има един човек. Който иска да влезе в клуба, го каня в клуба. Всеки може да влезе в клуба. Каня в чата. Какъв е този? Той е дошъл в дракон. Хора, той тоже е дошъл в дракон. Толкова. Купи хана. Ако за той и гостя, той ще стане краля, но не искам да стане. Хора, се пак ще го направим геплюк. Безплатно.
Да, моя типа някой. Така, друг, който има старши ли е придъл в коментар. Ура, вижте, старши ли е по-яко. Ей този, ей той е него. То не може да си го изгледам вече. Добре, хора, тази да има бро паса, ма няма. И абсолютно не мога да си го купя, защото има малко джемове, а то струва повече джемове. Бро пасовете струват в старите бронсайсове тук. Толкова. Само да не, защото. Значи то ще наби. Не, няма да наби. Ура, сега ще го... Ей сега... Мале... Ура, това не вижте го. Стреля на откриване. Тряс. Шилито ти каза. Тряс. Аре, бе. Ето ще тук на това. Ако ще убие последно, не знам къде ме е това. Ама не ми интересува за мен. Ай това чуш. Траса! Тряс! Ура! Абсолютно. Помогла. Ура, потисна до тук. После взимайте 25. Не, ще е 25. Ура, малко ще поиграем тъй. Това ми харесва много. Ура, искам като умра да я хвали. Искам да убиме. Аз не искам, предава се. Седа ли купи? Не. Ладно, да. Добре. Значи. Сега ще позвонително, защото не го е. Пишете долу в коментарите. Според вас ще спечелим или няма да спечелим? Пишете долу в коментарите. Хора, гледайте го това. Гледайте, те са много слаби. Хора! Но те имат две, ние имаме нула, не е честно. Те имат голям робот. Стига да е. Тът голям робот. Айде, давай, Биго. Биго, давай. Давай. Това си е за мене. Не, давам. Не давам да го вземеш. Само да го дам. Не, бегайте. Бийте работа. 11 колко.
Не. На 30 секунди. Нещо да взема малко хилт. Хилт ми. Ако имаме ние голямо обосна. О, хора, пишете в коментар. Нали да победим хора? Нали как спечелим? Нали казах? Много преди видеото ви казах. Много разумно хората. Айде, кой не дадете? О, паник ми ще направя. Битбокс. Хора, кажете кой мод да играем. Този. Хора, аз ще играм. Аз там как да играем. За мен. Аре, почваме да играем. Хора, кажете ми как се купуват тези гени. Аз искам някак да ги купя. Безплатно ли се купуват или се купуват с пари? Хора, много ми е интересно да ми кажете как се купуват. Искам ясно го! Много е тъпо. Не са такива гамот. Не. Хора, аз съм хакер. Един тъп хакер. Не. Не бе, бийте ги бе. Да, на мен ми интересува да спечелям повечето. Аре. Ай, отрепите. Аре, те отрепим. Аре. 20-22. Не моля, не. Не моля. Хора, бегайте, бе! Чакай, 29 на 30 ли, бе? Нали, никой ги прием, бе? Аз съм някакъв ненормален. Хора, 33. Ще убия барното, ще убия изчелето и това ще убия. Дай. Тъм. Хора, аз там имам пия бар. Какво става, бе? Хора, ние ще става преди, не знам какво става. Ама нещо телефона ми получа. На хейст, хора, хей. Аз го мърча на хейст, но вие ако искате го наричайте хейст. Аз също и хейст го нарича, мама. Много дете. Хора, според вас ще се спечеля, бе. Аз не знам, че тая игра е доста лесна. Ама като за тях не е лесна, мисля. Много е трудно да добият така. Те много е трудно да добият. Не.
Бедный. Айде бе. Айде бе, тук е трудно, толкова ли е трудно? Не. Бе! Нали всичките са тъпи, бе. Нали сте тъпи. Не. Абе, хора, бе, айде по-бързо. Но ви са толкова стъпи, не може да правите един тълстей. Бе, не! Не! Какво да кажа, хора? Няма, губим тази победа. Айде, просто губим. Много съм мъчен, ти знаеш какви са тапаци. Гледай, нашия сейф е най-малко. Гледай ги, защото те са тъпи. Ама аз съм по-добър от тях. Какво правиш, бе? Гледайте ги, сега да губим от тях. Само аз трябва да се дръвча с тях. Мутаните. Сега да умрем. Айде. Но тук вече няма за кога да печелим. Гледай колко секунди има. Има много малко секунди. Аз как им бия сейфа? И хора! Не мислям, че няма спечелим тази игра. Като гледам най-ще как са направим стало. Хора, не само много направо. Хора, нямам ниска на игра повече. Хора, ще кажа... Хора! Не, няма да правя.